Сега ще ти кажем защо напад. Вчера читам на Фейсбук, една приятелка напишала един статус. Моят мъж почна много да води грижа за здравието, ги остави цигарите, го остави алкохол, престана да яде мръсно. И я и пишем долу коментар, я да не почне да води грижа за нервите, 100% ще остави тебе. Ме блокира. Не живей. А добра приятелка. Приятелка. А муабет не ми прави, не път друго. За това су напад. Я ти кажам, ти кажам само, дали знаеш кардачанец казва, че добие 10 000 евро, що прави? Си купува кола. А дали знаеш, що прави, като добие 20 000 евро? Тогаш се пораздържuje малко по човеците. Dobro, da se, dosta ti je, dragi, tjeli.